Първата любовница на мъжа, знаеш коя е била? Коя? Ръката. Бихте правили тройки? Да, после да го хванеш да върти и удреш токати. За груповия секс. Така ли да правят? Едното тук, едното тук. Здравейте, приятели! В това видео ще обикаляме в центъра на Хасково и ще задаваме някакви интересни въпросчета на хората, така че останете и гледайте до края и се абонирайте за канала. Така, сега, първият въпрос е, според вас, жените в България гледат ли много порно? Ама всяка лъж. Аз съм съгласен с вас. Само едно момиче не ме излага. Вторият въпрос е, коя е перфектната възраст да си изгубите девствеността? 16 години. 16. Какво мислите за тройките, груповия секс? Ако е взел момиче, съм съгласен. Така и аз ти. Значи, Жена ни делим. А какво ще кажете за орги? Примерно 10 жени, 10 мъже. не, 10 момичета и аз. Ей, ще чупиш, бе! Са чупи ли? Са чупи! Май това няма. Няма, не се качва. 140 кг Поздрави за Ерхан, от село Маслино, за Бирхан, за Серхан, за Серкал. Най-добрите, те са мой брат. Обичам ги. Брат, според тебе жените в България гледат ли порно? Никой не го мачи. Ко? Ко? В България жените гледат ли порно? Никой не да гледат. Какво мислиш за груповия секс? Алан Герси му на Гиджен. Какво знаеш това, брат? Кой скажи? За груповия секс. Група в секс не иска. Така ли да правят? Едното тук, едното тук. Сега, според вас, жените в България гледат ли порно? Да. Брат, гледа. Ама много ли? Много и мастурбира даже. Коя мислите, че е перфектната възраст да се изгубите девствеността? На 16. 17. 16. Какво мислите за груповия секс? Тройки? Оргии? Добре ще, много ще е добре. Ето, сам за оргия става. Според вас, момчетата гледат ли много порно? Зависи. Много зависи от момчето. Цифра. Зависи от интересите му. От Добре, средното момче. седмицата, два пъти. Какво мислите за груповия секс? По-скоро не. Не бихте правили тройка? Не. Дай с две момчета. Не. Коя е перфектната възраст да си изгубиш девствеността? 15, 16, 17. Между 15 и 17 да кажем. Да. Едно време жените правиха ли много секс? Не, по наше време няма. Сексът винаги е бил неразделна част от човечеството. Така е. Но е имало момент, в който жените са скитасвали, докато има момент, в който не са скитасвали. И сега според вас гледат ли много порно? Не вярвам. Чайте да дойда от тази страна. Според вас, коя е перфектната възраст да се изгубиш девствеността? 16-18 години. Едно време правили ли сте много групов секс или тройки и такива неща? Не? Това е пълна морална деградация. Никога. Вие искате ли да ви задам няколко въпроса? Саша, ние сме хора на доста по-големи. Да, за това ви питам. Защо снимаш сега? Снимай мене, не го снимай него. Не, ако снимаш, ще той взема апарата Не, тя мене снима. По-големите по-възрастни хора казват. Добре, ай, чао те, чуваме се. Значи според те, брат, българските жени гледат ли много порно? Предполагам. Според те, каква е нормалната възраст да се изгубиш девствеността? 15-16. Викаш супер. Според познати, нали? Първи въпрос, жените гледат ли порно? Да, 100%. Аз съм ги Тия момичета там гледат ли? Я ги съм, аз Покажете ги. Те с вас ли са? Не. Добре, извинявам. Коя е перфектната възраст да си изгубите девствеността? На 11 години. Не, наистина, бе, брат. 11 бе, брат! Какво мислите за груповия секс? Много ми харесва. Правил ли си го? Няма чека, не. Така, Няма да лошо. хванеш косата, разбираш ли? Направо да разсипиш черето. Направо да го хванеш да върти и удреш токата, да крещи от Бога. Чакай. Според вас, след колко време трябва да влезе секса? Втората вечер. Не, третия ден за късмет не е това обаче. На медения месец. Да, на медения месец. Ако има такова. Кога е перфектната възраст да се изгубиш девствеността? Когато ти дойде кефа, тогава. Може и на 16, така? Първата любовница на мъжа, знаеш коя е била? Коя? Ръката. Според тебе, жените в България гледат ли порно? Със сигурност гледат, колкото едно момче гледа, според мен и момичетата. Дали бе? Според тебе, мастурбират ли докато гледат порно? Те иначе за кой да го гледат? Има някаква малка част, дето гледат Има. заради сюжета, ама И ти си не прав. вярвам. Така е. Според тебе, коя е перфектната възраст да се изгубиш девствеността? 16-17. Кой ще прави лице с мене сега? Айде. Айде, давай! Ще ме биеш ли на лице, бе? Ще бия 100%. Давай, ай! 3, 2, 1, давай! One eternity later. Ау! Няма, не мога повече, брат. Бима. Приятели, това беше видеото. Надявам се това видео да ви е харесало. Абонирайте се. Нека това видео стигне 3000 лайка, за да направим втора част с още неудобни въпроси. Абонирайте се и това беше. Чао!